Новата поредица на всяка неделя Двойките. Най-известните личности под прицела на житейските си спътници до сега видяхте. Звездното семейство Мария Гроздева и Валерий Григоров в един въпрос, два отговора. Кало Янчев за себе си, за Валя, за тайните на сърцето си. Недялко и Ивана за дома като сцена. Жени Живкова и Андрей. Данчо и Светлана. Кметът футболна легенда и първата дама на Сливен. Вилен Велчев и Симона. Финансист номер едно и неговата съпруга. Професор Александър Чирков и Марияне от Фрайбург за сърдечните тонове на любовта. Вежди Рашидов и Снежа. Любовта и победите в семейството на спортните легенди Мария Петрова и Борислав Михайлов. Стефан Цанев, Доротея Тончева и тяхното семейно евангелие. Дон Кихот от Красно село и Елен. Любовни писма в ефир. Коста Цонев и Ели. Днес в Двойките. Най-известните личности под прицела на своите близки. Стояна и Муки, актрисата на народа и Щурата и дъщеря. Етюди от един дом. Стоянка Мутафова и дъщеря и Мария. Звездни гледки от близо. Двойките сега. Добре дошли, момичета. Добре завари. Момченце. Момче. Е, Боже. Що бе, ти... Така е, да. Какво, ти си се консервирала абсолютно. От 25 години си говорим, се си стая. Ами, думай, бе. Аз от тази кожа, тури да си скрие гушата, ти... Затова не я сложи. Айок! Значи има такъв някакъв замисъл. Мария, на тебе искам да ти се извиня, защото има някаква грешка в обявяването. Значи това не е с актрисата на народа и Щурата и дъщеря, а с Щурата, Стояна и дъщеря и Мария. Така повървеш. Така повърви. Да, така, ето, Щурата, Стояната. Но и аз съм си много Щура. Не, не пада по-долу. Не падам по-долу. Една порода. Не го отричам, в това ми е чара. Иначе нямаше да съм аз. Кое те наречи Муки най-напред? Еми, мисля, че аз съм си се нарекла като мъничка Мухи. Не съм... Ай, имаш тази, да. Но най-вече тя. Аз съм била... Не рета ми това, Муки. Защо, бе? Да не виха Мили, например. Или Миче, или Марче. Мери. Или Мери. Мери не ти харесва. Да. И щях да викам Мария направо. Да. И той Муки ми хареса. Да. На времето Пена Икономова и викаш и Гелевата мука. Не валя. Гелевата мука. И не валя. И не валя. И не валя, да. Значи сега направихме историческото уточнение, че всъщност най-Щурата е тя. За съжаление мое. Да. Това е да ме забрати. Кажи ми, големите щуроти на Стоянък. Ох, те нямат край. Те направо се едно, че аз живея с едно стихийно бедствие. Просто тя е изиграла себе си. Аз много не харесвам в тази роля, госпожа стихийно бедствие. Но тя си е точно това и в живота. Нон-стоп? Да. Няма почивен ден? Не. Тя просто не го съзнава, защото тя е толкова свикнала със себе си и с това, че не може да... Но с годините аз като че ли се превръщам в майката вече и започвам да го оценявам повече това нещо. Почвам да го виждам повече. Преди съм имала много страха на дете сега, обаче аз нямам вече страха на дете. И виждам нещата от друга гледна точка и виждам много голямата щуротия. Добре, това стихийно бедствие, тези щуроти, един ден пристига и не прави нищо. Ти сигурно ще се оплачиш. Има ли е такъв ден? Идва и много кротка сиди. Да. Те са безкрайни особености. Безкрайни особености. Това са много мрачна, да кажем. Които са изглежда много характерни за талантливите хора. За много талантливите хора, които... са толкова особености, с които аз съм пък до такава степен свикнала вече, че не ми прави впечатление. Това ми е съдба, това ми е живот. Всъщност аз просто имам чувство, че живея нейния живот. Аз покрай нея нямам личен живот. Това плюс ли е или минус? За мен е минус. Минус.
Не мога да бъде плюс това нещо, но така са се стекли обстоятелства. Тя не е виновна. Така се е получило. Да живееш къщата на една велика актриса, то е... Да, и да нямаш, нали, по някакъв начин... Но това съзнателно ли те потискаш или това се случва така? Да, аз като дете бях много щастлива, че съм и дъщеря и много се гордеех с това, че съм и дете. И много сега вече съм свикнала и отдавна не се... Той те пита съзнателно ли съм те потискала. А, дали съзнателно съм потискала? Ето аз не знам. Съзнателно ли? Бе, има нещо такова. Допускаш ли такова? Има нещо такова. Водолея обикновено съзнателно потиска околните. Той обича, има една такава особеност. Той въобще е много по-различен от другите хора. Тя е Водолей. Да. Аз много вярвам. Значи отговор е по-скоро съзнателно. Да. Като малка, да, за да ме контролира по някакъв начин. Аз исках да отделя от желанието и да стане артист. Искаш да отделиш? Да. Ти си ми го казвала, но сега искам пак да ми го кажеш. Защо? Защото познавах много добре характера. Тя е много чувствително дете. Изведнъж много ранима. Прекалено ранима. И расла при малко особени обстоятелства. Разбира се, Нейчо беше вълшебен баща. По-добър от него не може да се намери. Но двете къщи, то бяхме Монтеки и Каполети. Имаш предвид къщата на баща от, или къща от другата. И то по отношение на нея. И тя по средата ли остана? Тя по средата. Остана по средата? Тя остана... по закон си беше при мене. Да. Но иначе... Като... Баба искаше... Тя не го правеше нарочно, баба й. Баба й... Някакси тя беше много ревнива жена. И когато аз се ожених за Нейчо, това беше там една драма, защо съм се... не го обичаше. Се кърва ми, бившата не обичаше да. Нейчо. И оттам започна тя без да иска, тя не го правеше съзнателно, без да иска да се мъчи така да я оттегли от нас и започна да я внушава, че тя е втора ръка. Тя е трета ръка в тая къща. Даже ние не смеехме да се погалим по някое време. Така, аз като се да го прегърна, да, той рече, не дай детето. Но аз съм много ревнива. Това аз са комплекси, които ревнива. Се насаждат от малкото дете, постепенно. И разбрах, че даже когато завърши прогимназия, имах възможност да я пратя да учи в американски колеж. Да. Както бяхме на обед седнали, аз, тя и Нейчо на масата, обядваме. И аз искам да я подготвя за това нещо. А не всеки момче да отиде. Знаеш как беше тогава в ние години. Вика мукинца така и така, така и така, така и така. Отговора беше следния. На муки отговора. Колко годишна беше тя? Еми, свършила трети клас. Той е про гимназия, седми клас. Да, детенци. Слизаш в гимназия. Да. Отговора беше... Добре, майко, пратете ме. Пратете ме. Като на заточение. Добре, пратете ме. И аз веднага, няма да пратя къща, мам, боже, ти ще го принасям при мен, при майка се. Не знам, никъде няма да пратя майка. А това е моя грешка, трябваше да я пратя. Ти ревнуваш я? Много, аз съм много ревнива. Но тя не дали обичаше достатъчно? Така си мислиш. Аз мислих, че не ме обича достатъчно и че обича повече Нейчо и страшно страдах от това нещо. А Нейчо как се държи с теб? Надали може втори баща да обича така и да се държи така, както той. Той други деца нямаш? Нямаш. Ако беше Нейчо, аз мисля, че живота щеше съвсем различно да ми протече моя. Ако беше жив? Специално, да. Съвсем различно, защото просто след смъртта му ние се хванахме с нея като отдавник за сламка. Тя остана сама и аз се хванах за нея и тя се хвана за мен и някакси аз имам едно усещане, че аз станах жертва на цялата тази история. Старахме като дивговите, имаше едно време две майка и дъщеря. Я кажи за тях. Една фамилия дивов. Знам ги бе. Бяха много богати и двете много се обичаха майка и дъщеря и много хубави бяха. Кога беше тази обич, те не се деляха. По едно време не можеш да ги разделичиш. Коя е дивгова, коя е дъщерята, коя е майката. Защото руси, двете, ние поне не се приличаме. И като ги видих, някъде се подиграваха, ама кой на кота е подиграл, сте гости. Да. Дивговите. Ти се подиграваш. Защото майка и дъщеря, тя не са ужени. Да. Та сме не са ужени.
Да. Ти пречиш ли да се ожени? Моля? Ти пречиш ли да се ожени? Но, не. Командар ли? В тези работи командар ли? Като бъде което не е за нея. Командар, нали иска? Тя решава. Тя решава. И как решаваш пред тази? Как ти ще решиш за кого се ожени, Муки, бе? Ми, що се въртяха се едни, нали ги разбирах защо. И няма ти да се ожениш. А? Ми, това не е въпрос. А да не говорим, защото ние сме 7 стаи или колко има вкъщи. Ти, бе. Той като беше, аз стая нямам в най-къща, аз нямам къде да се поместя, аз да, стая за мен няма. Те се взе в чудата. Заради зета. Еми, защото усед, колко стая има, те така разпределени, да, че тя си има спална, аз имам спална. 7 души в една стая, на нея 7 дни достига. А, трябваше да спа в кабинета. Да, нямаше стая. Виж какво, всъщност аз сега разбирам, че по-ревнивата е тя. А, от мъжа? Не, не. От, може би да. Защото Муки казва, че тя е ревнива към теб. Но струва ми се, че сега вече не към нея. Сега вече друга да съм ревнива също много. Къде бе? Е, то е много лично да го кажа ли? Кажи го, не. Ако можеш. С общи думи. Много е лично. Аз но, мога да ревнувам един човек, когато харесвам от детето му, да кажем, ага, нещо, което е ужасно неправилно. Аз го съзнавам. Много съм ревнива. Страшно съм ревнива. Просто съпоставям тези две любови, които не могат да бъдат. Никой не може да ме обича. Например, мене чуж човек не може да ме обича, както обича детето си, което не е мое. Да. И се усещам, че съм страшно ревнива, с което много си вреда. Но тя към мене, ревнивата към мене може би е била тя, но сега вече тя не е така не, към не. Мене. Да. Пето, направи една мултимедия, защото е интересно да наблюдаваме. Мултимедия, две ти, ако можеш. Ти какво каза, бе? Каза да говори с общи думи. Точно ти, дето никога. Ти с общи думи някой път говорила ли си? Аз не, ама тя по-добре. Да. Как са общи? Да, тя вика, говори с общи думи. Да, да не каже нещата. Да, бе. Точно в подробности. Не, това така си го признавам. Много ли беше свирепа тя с мъжете? Майка ми ли? Да. Не, не, много я харесваха мъжете. Но свирепо ли се държеше? Не, не, тя не. Много по-добре умее да се държи с мъжете от мен. Много да. По-добре. Тя как играе с мъжете? Аз наполовин го нямам това нещо. Играе, а? Да, наполовин го нямам. Тя значи в един момент става толкова мила, толкова нежна, толкова такава една всеотдайна нещо, което аз го нямам. Искрено всеотдайна? Не знам дали е... Докато го яхнеш. Да, аз това тази хитрост не я притежавам изобщо. Не, не, аз когато обичам, обичам. Но това е една женска хитрост. Аз никога не съм била с мъж, когато не съм обичала. Да, обаче гледаш да го яхнеш. Да. Защо те е? А виж какво, в по-древните неща. Да. Например, всички мислеха, че аз командвам нейчо генерално. Да. Той не е верно. Аз можех да го изкомандвам, кога да ми купи, да кажа, и дрехи. Това не е малко. И го туши. Не, не е малко. И генералните работи, не. Но това... Кое имаш пред като генерални работи? Ами... То не остана за генералните. Но то не остана за генерални работи, всичко се отказва. Ами, например, колко исках да имам голяма вила, той не ще... Да. Не, казвам, да. Не, направихме тая къща малка там. Да. Така налагаше се за по-големите работи, за какво да играе, кое да приема, кое да не приема, кое не е за мен, кое е... Там той много ми влияеше и аз го слушах. Не беше така, както всички мислеха, че аз вода за носа да, нещо. Да, да. Не беше така, наистина. Не беше ли? Не. Не. Мъжа си е мъж. Не. А кого не понася, майка ти? Кого не понася? Но тя е на моменти. Тя в един момент много може да понася, в следващия момент малко е на моменти, но мисля, че общо взето се разбира с хората, защото за да стигнеш на върха на тази професия, тук, докъдето стигна, се иска страшни компромиси. Като викаш, че е било на моменти успокоително взимало да е. Да. Какви бе? Реланиум? Не понасям тартюфовците. Но общо взето умее да се държи добре с хората, защото това е много... Личните ти войни какви бяха смяна? Никога не съм те питал. Лична война с кого водиш? Не съм те питал това, не ми е минало това. Аз в театъра война не съм водила с никого. С някой? През цялата си кариера. Скалата водихме война, не такава за работа. Да.
Мисля, че с Каната ни бяха развалили отношенията странични хора. И то беше точно по времето, когато си отиде Нейчо. Аз останах сама. И тогава бяхме напълно отчуждени. Но, едно трябва да кажа и ще го казвам винаги. Дори тогава, когато имаше моменти, в които аз го ненавиждах просто, заради някои неща, може би не е било и верно, нали, което ми се е носило и така нататък, но съм се прекланяла пред таланта ми. Там той... никога не съм изневерявала. Той ти е много предан обаче, сега. Да. Да. Сега, знам, да, сега. Мисля, че винаги е бил. Да. Да. Ще случва се такива работи между хората. Да. Особено между хора, които са много близки, които много са се обичали, да, които, нали, са свързани, стават ни разриви такива. Е, това са ауф такто е, малко време ауф, за почивката. Да, малко да отдъхнеш, малко, но аз това пак ще кажа, че артист като Калата рядко се ражда. И, да, и сега така се радвам, че ще играя с него. Така се радвам, че той ще си чества 80 годишнината. То ти се набърка много хубаво, много, много мило в тая работа с този стол. Да не съм направил на кой била. Не. Като викаш набъркване. Не. Целият театър се чуди как да седне на него. И как да се повърне. И да количка. С този стол. Да не го развалят, ей. Няма. Ние го пазим. Той седи горе в дирекцията затворен при Рашо, да, и го смъкваме само когато репетираме. Помниш ли Тинчето? Помниш как няма да я помниш? Братовчетка на Стоянка Мутафова. Кой? Екатерина Златева, Асеновград. Аз знам Тинчето, да. Тинчето. Да. По време на бомбардировките... Там бяха евакуирана. Да. Половината евакуация, да, ми беше там. И си правила страхотни карнавали и тогава. Да. Страхотна лудетина. Нон-стоп, природно бедствие. Да. Аз ги маскирвах, но един път оскупах и една пуйка. И ги направих индианци на една ливада. Те викат кабата на ливадите. И с направих им стрели лъкове от върба. Да. От върбови такива. Та дах, тичахме по това, такива карнавали, така ги обличах, такова веселие. А тук бомбардират София. Това време бомбардират София и нашата къща отишла по дяволите. Не щеш ли по едно време дойде едно писмо? Така. Много съжалявам, че не пазя това писмо. Това е просто документ. Едно писмо, което може да ти говори. Все пак, по време на война бе дявол да го вземе. И то каква война? Поща. Идва. Адресирано така. До Стоянка Мутафова, булевар Дондуков 93 или Копривщица, или някъде другаде. Това само професор Александър Балабанов може да го направи. И друг. И те намераха в Асеновград. Това писмо е, да, търчало до Копривщица, летяло задрасканото и ме намери в Патриарх Евтимов. Той ви кавате, аз съм стрявна, тръгвайте. Тук са еди кой си, еди кой си, наистина така един рит имаше там, а в той село само ние. И аз казах зор, към, дай да тръгваме. Баща ми се в началото се възпредвиди, ако бе, ще ходим, бе, дете, трябва да пречиме Балкана сега. Yeah. И викам, айде сега, тук зимата мина, дай да вървим там малко по-да се. И наистина отидохме в Трявна. Трябва да ти кажа, че най-хубавото ми време в живота беше тогава. Yeah. На всичко бяхме рекли майната, но къща няма, каква няма. Yeah. Абе, нищо да не правиш. Да. Значи българските пощи, викаш, тогава работи. Българските пощи по време на война, това чудо ме намери. Съжалявам за това писмо. Неговия почерк почти никой не можеше да разчете. Да. Аз го разчитах. Беше ми описал как е изгоряла къщата му, как са се веяли тези изгорени пердета, да, какво е останало. Много хубаво беше написано. И защо не го запази? Ами, питай ме, защото... Мария, към какво е най-много привързана Стояна? Към театъра. Вещ. Вещ или? Вещ, да. Някаква вещ. Имаш ли наблюдение? Не. Няма. Аз към вещ ли се привързвам? Не. Просто даже това е вредно. Губя неща, които ето, например, той писмо. Да.
Имах едно друго писмо от него после, също много смешно. Една баба ми го даде, която говореше много смешно и ми вика: за тебе има ново. Да не е ново. Е, аз му разправям на следващото писмо. Той беше писал старо и беше дори удължение новото. Да. Няколко писма така беше писал и интересни. Буки, в кого е влюбена сега Сияна? Пак в театъра. Мъж? А в мъж? Да. Актьор? Актьор? Да. Кой е? Български ли? Какъвто и да е. Меняка той те пита за любов, може би. За любов или за харесване? За любов, може би. Да бъде влюбена като в мъж или да, като в актьор? Е, не, такъв няма. Не? Не. Аз след нещо не съм се влюбила никога. Не, няма. Аз съм свидетел. Но тук беше при мен. Просто по един естествен начин дойде тук един кръст. Това не е насила. Аз насила неща не върша. Никога. Никога. Нищо. Никога. Ама никога. Не можем да насили за нищо. В никакъв случай. Защо толкова добра майка ти? Като актриса. Като актриса, защо е толкова добра? Е много голям чешик преди всичко. От това ли е? Не, не. Нищо е талантлива. Много е талантлива. Бе талантлива, ама много хора са талантливи, обаче не са това, което е тя. Защо? Магия някаква. Някаква магия цялата работа. Да не обясним, че е талантлива, талантлива. Но че може би има и други толкова талантливи. И по. И по. И кой е по? Я кажи кой. Не успели. О, не. Не знае. Но съм сигурна. Знаеш ли колко талантливи хора са станали изян? Просто то трябва и късмет. Късмет е много голям. Баща ми за това беше против. Битката беше голяма. Да. Ти си ми разказвала. Ти казвала колко беше. Кога се е издъмвала тя? Какъв смисъл? Занаята. Професията. Аз не знам тя някога да се е издънила. Нито веднъж. Не. Не, само едно знам, че при всички репетиции много тежко, всичко и се вижда много лошо, всичко и се вижда, че не върви, всичко и се вижда, че няма да стане. И си го оставила от тебе. Не, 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 това е вече другата страна просто. Обаче накрая всичко става много добре при нея. Няма издънка. Аз не знам да има издънка. А, имала издънка. Няма артист да няма издънка. Молите се, само посредствени артист няма издънка. Не, аз лично не знам да има издънка на сцената. В нито една роля. Издънка... А суетна ли е? Да. Суетна е. Какво прави? Оглежда се в огледалото. Което означава, че е суетна. Дай пита и по-широк смисъл. Като актриса, дали е харесвана? Не, и като жена. Като жена е суетна. Иначе не пита. Аз бях много суетна, като жена. И сега е суетна. Аз съм забелязала. Но аз трябва да ти кажа, че като актриса съм суетна, макар че винаги съм играла характерни роли, дори от млада. Баба Гицка бях 38 годишна или колко. И когато я изиграх за пръв път в Белград и когато видях големия си успех в очите на така да и в лбите на големите техни актьори, когато аз не обичам да се хваля, но за светността, понеже става дума светата, Мира Ступица, мъже и Баян Ступица, там техните критици и така нататък. На мене ми беше много приятно, когато аз, като свърши пиесата, когато аз се изступах като модна мадама, когато излязох, никой не знаеше, че аз съм била тази, която игра баба Гицка на сцената. На мен това ми доставяше голямо удоволствие. Да видят хората, че аз мога да се превъплощавам. Ма това си е също светност, бе, как да не е. Не изкоренимо е това, нали? Не изкоренимо е. Ами не изкоренимо е, разбира се, че не изкоренимо е, да. Приятно ми става. Имаше един, който не можеше да повярва, че съм аз. Да. Ма това си актьорска светност. Който ми каже, че актьора не е суетен или че не обича славата си, не е прав. Да. Защото това е такава професия.
Вие сте страхотно откровени. Аз като чал съм всичко за тебе. Има една история ето с Пенко. Той Пенко, жив ли е? Не, умре горе. Бог да го прости. Да. Това беше импресарио и така, дето... Да, да, да. Така сте се изтимали. Ти викаш, използваш хубавата дума, изкетечи ли? Че той зала лената избягал по чорапи и сте го намерили вън към градината и сте го набили него. Не, не го намерили. Ние с нея се дърпахме, той се оплаши. И се скрил в ни, избягал по чорапи в хръсталаците. Нещо ми живеем в една гора там. Пълно с храсти клони. По едно време гледам него го няма. Да ви разтърве. А да ни разтърве. Точно, не чакам, че той да дойде да разтървава. Защото викам, що го няма това, това да е удушен сега, както съм казала. Защото него го няма да ни разтърве. И казваш, аз по удушен, трябва да няма. Да. И очакваш някой да ни разтърве. Това всичко мина в един смях при нас, защото ние винаги свършваме тази история със смях. Ама защо го правиш? Какъв ами, това беше един период, сега вече не е така. Това беше един период след Нейчо, когато Нейчо ти отиде. Да. Ние бяхме много изнервени. Много изнервени. И от най-малкото нещо настръхвахме. И ти си го изкарваш от нея? Не, една на друга си го изкарвахме, бе. Не, пред по-скоро тя на мене, защото аз съм детето. Била. Ти беше моя големичка тогава, де? Но аз бях по-силна физически от тебе. Да. И така надделявах. Да. И така, като го намерихме в хръсталаците. Викам, ти защо си тук, бе? Ами аз откъде да знам, как те да знаеш, че си длъжен да ни разтърваваш? Той каза, добре, ще знам друг път, че си разтърваваш. Аз не знам. А той избягал го ти. Не знам, че трябва да ни разтървава. Ами виж, по нашия живеят един театър, бе. Да. И вкъщи. Просто един театър. Усещаш ли се вече, че си в ръцете? Усещаш ли вече, че си... Годините върват в ръцете на Мария. Как не усещам, бе? Аз съм 80. Зависима от Мария. С нейните ръце съм, разбира се. Зависима ли си? Усещаш ли си? Абе, не съвсем, защото пък аз съм материално доста зависима още от нея. Не съвсем. Да. Тя още пътува, още работи. Това не е малко на тая възраст. Това да съм ти показала някога. Да съм ти го наблегнала. Не, аз с добро го казвам. Това виж отново. Не ти ли натяква? Не. Напротив, всичко е в нейни ръце. Не, айде още една тайна да я вземе. Каква е? Каквото аз взема, казвам, ето, да. Тя е касата. Каса. Тя пази всичко. Добре ли да управлява? Ме става много стисната, ма нищо не си купува. Викам, иди си купи. Макар съм стисната, моята стиснатост, аз съм толкова разпилян човек и толкова лар човек, на нея това и се вижда стиснато. Аз не мога значи, да я познае. Значи, представи си тя каква е. Тя колко не е стисната, аз да. Аз не разполагам с парите си. Тя, ако стане, аз имам чувство, че една сотинка няма да остане. Тя е просто четах така. Четах в един вестник, че си правила стриптиз за пари. Сега ли? Да. Ама тя сага такова за глава. Много неестетично бе дело. Става дума за този филм на Бинка филма, да. На Бинка, първо аз не бях толкова стара. Второ, на Бинка, в Бининия филм не можеш да станеш заредил. Да, не защото можеш, тя прави сериозни филми. Но виж какви да особени връзки се правят. Да, заблечеш гол, когато е изкуство. Искала ли си прошка от искала ли си прошка от муки? Да, много пъти. Какво? Да, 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 много пъти. Това никой друг човек няма да ми го прости, никой друг човек няма да ме обича така, както тя. Ние, например, може да се скараме и след 10 минути на нея и минава, тя идва и вика, майче, извинявай, ако тя е виновна. Винаги? Да. А ти? Слято. Тя има по-рядко, тя е по-горда от мен. Овен. Овен, о, малко. В дата случай тя има повече достоинство от мене. А се знага ти, че на нея. Какво искаш да кажеш? Повече достоинство. Ами по-няма така да ми да преклони главичка. Да. Аз съм тази, която клякам. Не, и аз прекланям глава вече с години. Ти май живееш с някакво чувство за вина към нея. Да. Да. Сред нас го носят. Това защо? Непрекъснато. Ами защо? Защото театъра ме обземе така, обсе цяло. Не съм знаела, че толкова тежко ще върват при нея нещата. Аз знаех, че тя няма да се пребори. В това бях сигурна. С какво? Тя съм се преборила с професията си, това си го е намила, това си го повтаря и това си го знае. Това не е точно така. Тя трябваше да завърши българска филология, да стане един журналист. И щеше да стане много добър журналист. Тя знаеш как добре, тя пише книга сега. За тебе ли е?
Не, не, тя почва. Напиши една книга за нея. Знаеш, тя е на Боски. За да тия грубиш ли, нали знаеш, че ми е баба. Да, бе, аз се съм расла между много. Тя пише книга за живота си. Опитвам се, да. И нейния, и на нейчо. А ще ли опишеш нейния живот? Не моя, нейния, разбира се, и на нейчо. Аз съм най-вече тя е в центъра. Ти искаш да стане журналист. Аз исках тя да бъде журналист, тя ще да бъде. А кой реши другото? Моля? А кой реши другото? Тя и нейчо, който казваше, че тя има талант. Между другото, която тя и се яви на изпитация вкъщи, аз не вярвам. Ама, когато ме яйцето ми опредоведи, къде ти днеш, как се моля на Господа? Да го виждам чак. И бях коленичила и се молих да я скъсат. Ама се молих от сърце. От петите ми се изтръгваше всичко. И в това време ми се обажда. Бина Желязкова и ми каза, дъщерята и по-талантлива от тебе, ама. Айде. Това да ти го кажа, Бина Желязкова, не е малка работа. Да. Боян Дановски също. Какво стана при първото анонимно писмо? Бездарнице, като си дъщеря на Еди кого си, какво си въобразяваш? Легна вкъщи и глеб. Една година мина в една точка. За нея се бориха режисьорите в чий клас да бъде. Втората година. Втората година също отиде си Нейчо. Свърши. Да, много тежко понесах. А как също го имаш ти това, например, да те покани Тодор Живков на танци да го изоставиш след дансинга? Тя ли го направи? С нея голямо право ме нарече Штурата Муки. Да. С нея голямо това. Те си... Сърдиха, бъркаше стъпките ли? Да, да. Той е толкова неритмичен. Но той е толкова неритмичен, като си усвече, те го каниха, а мене той ме покани. Настъпилите? Той не знае, че не стъпи. Той уже нито в ритъм, нито в нищо. В едно време разговор е следния. Той ме пита, може да се изкажа? Той ме пита, вие от София ли сте си? Викам, да, от София. Първото може да се сменим, сменяме се. Викам, да, от София. Той танцува с друга, тя танцува с друга. Да, човека разбра. София сме си. Човека съм аз. Съм си в София. Питаме. И той вика, къде искате да ви назначат? Викаме, ми къде да ме назначат? Там. Да. И так гледа така, на него от което чудно, въобще не му се е случвало. Не казваш народния театър. Няма, тя казва само, че казва Мария. Да. Казвам само Мария, той нищо. И танца завърши. Не, тя го напуща, тя казва, извинете, мога ли да чуете? Не, чак така не беше. Аз просто нищо не изисках от него, абсолютно нищо. Сега съжаляваш ли? Еми да, защото може би живота ми ще да протечава съвсем друга насока. Ако аз бях разсъдила, аз се притесних от неговата неритмичност, аз се притесних от това, че е той, аз се притесних от хиляди неща. Не, още нещо, мога да го кажа? Да. Кажи. И да ви разправя това нещо. Викам, слушай, Мари, тичата веднъж карта на рамото. Що си не каза името? Що не каза коя си? На кого си дъщеря? Нечо беше починал. Точно беше починал Нечо. И тя беше оглушена с едното ухо на нервна почва. И тя вика, ама той е неритмичен, през цялото време има настъпено се. Не говори на глухото ухо. Да, е, това е сериозен проблем. Не, въобще не съм. Една друга ми постъпила така. Но точно обратното, те се съсипаха да го канат, той ме покани. Може би е било за по-хубаво. Сигурно. Чакай сега обаче ми кажи, ти отдавай като казваш, че като се молиш, така се молиш, че дори виждаш лицето на Господ. Да. Как го виждаш, бе? Как си го представяш? Аз провиших. Като да не би да като... не като дядо Боже. Не като танцора нещо. Като танцора. Като Живков, бе. Не. Усещам го. Усещаш? Усещам към... Моите молби се отправят към... Конкретно към едного. Да. Кой е той? Не знам. За какво се молиш сега? Тайно. Много рядко, защото аз съм невярваща, да ме съм... Ама вярвам само Съпо. Когато имам зор. Ама тогава пък така съм моля, че вземе честин. Добре, ти за какво се вярваш? Що така? Не ами аз съм много вярваща пък. Да, много вярваща. Може да бъдеш вярваща. Сега колко коя от двете е по-вярваща, това е вече... Да. Един Господ знае. Да. Но аз се моля най-вече тя да е жива и здрава, защото ми е много голяма опора. А сега ние го имаме това в пиесата с Кали, двамата се молим на Господа. Да. Защото, нали сме космонавти. Да. И като ни пращат горе, ние стигаме звездите и както се караме. Пиесата, между другото, има едно качество. Качеството е това, че тези двама души, които вече не могат да се търпят. Те не си говорят. Две години те не си говорят. И ги пращат там, да ги подмладат. И изведнъж Господ да говоря. Ма това е направено малко. С ирония в пиесата. Да. И аз викам, а сега, защото аз съм надясно, той е наляво. Мисля, се караме политически. Да. И разбрали, викам ти сега, повярва ли? Айде, покай се. И Божо ти ми моли, той се моля на Господа.
Елика, Господи, прости ми. Тогава, когато партийният секретар така каза, вярва ли някой в Господа, аз сега да се обадя, не посмях да се обадя, Господи, какво да правя? Не съм аз виновен. Партийният секретар е виновен, Господи. И аз да помоля за други работи, такива едни. Има го това молби, вътре в това. Коя е най-голямата тайна на Стояна? Тайна? Да. Дето не се е говорило за това, което може да се каже, естествено. Тайна, че честно. Аз не мога, аз... Да е срамежлива. Тайна е толкова... Тя да е срамежлива, например. Комплексарка. Да, да. А, да. Тя е много комплексиран човек и много притеснителен. Извънредно. Извинявам се, че го казах. Извинявам се, че споменах думата. Да. Ама аз съм много лесно се комплексиран. Много лесно. Много лесно. И много ранима съм. Много ранима. Само, че... За разлика от нея, при мен има нещо котешко. Абе и късмет. Не минеш стъпа на четирите си крака. Късмета е изиграла голяма роля също. Но съм много лесна да ме смачкат. Да. Аз как съм се борила тези 5 години след нея, че само защото аз знам, се държа над водата. Тя се предоверява. Да. И аз съм така. Сега на кого вярва, ако трябва да вземе някакво решение важно? Освен на тебе, има ли на някой друг? Да вярва. На себе си. Тя на себе си. Вече почти само на себе си. Много вярвах на хората. И това беше грешката ми. Не, пак вярвам. Вижте, пак вярвам, но за генерални неща вече не смея да се доверявам много, защото много съм патила. Но не съм се отказала, не ми се разминала тая черта, защото няма да съм аз. Има ли страх от бедност в майка? Страшен. Просто това е патология. Така ли? Невероятен страх от бедност, да. Нещо, което според мен не може да се случи, тя просто... Айде. Не то да пази Господ, защо може да се патология? Случи. Защото тя се страхува от неща, които са... Тъга ли, че ние имаме апартамент, имаме вила, имаме... Че тя ще остане бедна, че ние ще останем без пари, че ние ще останем... Това с възрастта тя го нямаше като млада. Тя сега го има с годините и то е основателно, защото аз не работя. А тя е на тези години доста основателно. И съдбата на колегите ти, като виждаш. Да, да, да. Добре, да приключим с един въпрос. Кое е най-голямото ти съжаление? Най-голямото ми съжаление ли? Да. До преди години беше, че се върнах в България. А сега? Много съжалявах. Независимо, че беше си направила кариерата и всичко. Аз сега съм доволна, че се върнах в България, да ти кажа. Не съжалявам за това. Защото... Имаш ли нещо, за което съжаляваш? Че не бях по-практична. Да, твоето? Също, че не съм практична. Никак не съм практична. И не мога да стана. Аз виждам, че просто няма... Кой е виновен за това? Времената станаха такива, че човек... Така съм закодирана някакси. Макар, че може би е по-добре, че останах верна на себе си. Айде си, не, тая е непрактична. Много... Как бих могла да стана? Не знам. Добре, имате ли една обща фраза? Нещо да ми напишете? Или да ми кажете? Да съчините нещо? Аз винаги пиша едно и също и на тебе ще напиша. Не дей, вече си ми го писала. Ще ти кажа, Ars longa vita brevis. Да го променим малко, бе. Да променим малко това, да направим малко. Тази фраза знаеш ли? Ти я знаеш. Нали? Ти си ми я писала, аз я имам в книгата. А ти я имаш. Те с нея си се занимавам. Защото ти да кажеш така... нещо, да я променим малко. А ти кажи? Смехът е надежда. Може би единствената, ако светът е оцелял, защото се е смял. Ама кой го казва това светът е надежда? Сароян. Да, много ви благодаря. За любезност. Случайно. Не се образих. Обичайте се. Ние се обичаме много. Много се обичате. Много се обичате. Страхотни му обичате сте. Мислиш ли? Мисля. Абсолютно. Добре, приключваме. Благодаря. Благодаря.